Сега ще проверим. Искаме да пишеме и да поредни коментари във Facebook или да пускаме снимки, арти, аудио или каквото е било. Ще видим върви ли БМВ-то на сняг. Всичко е наред, колата си върви. Аз не знам на кой какво не му харесва. Много просто трябва да имаш ни хубави гуми и 2-3 пъти да си видя как се кара на сняг. От тук насетне всичко е само въпрос на тълкование и лоши емоции. Колата си върви, днес ще покараме. Ще отидем и по крайните квартали на Варна и по такива, които никога не е и няма да мине снегури. Аз съм малко мерцедес, сигурно за гуми човек. Жалко. Да се види, че има коли и коли, шофьори, както и най-вече гуми и гуми. Аз не би казал, че имам голям опит за каране зима. Но горе-долу 10 годишни ми шофьорски опит, имам някакви представа как трябва да се спира, потегля и горе-долу с на колко гуми сезона и с какви марки трябва да се кара. Лично аз, ако човек има възможност, бих препоръчал избора на марки за зимни гуми да бъде 3, между Continental, Michelin и Nokian. Като виждам, че и последни публикации казват, че симетрична шарка е най-добрият вариант за кола със задно предаване. Виждаме вече, че и пъти ще започне да се почистват по Варна, което е много добре. Макар че не за 1,5 трябва да са много по-чисти, отколкото са в момента. Но, така се казва, нищо не остава, освен да се надяваме за едно по-добро светло и чисто на пътища бъдеще. Да видим още колко закъсали такива топ брандове с предно предаване има. Ето пък ние тук си вървиме, абсолютно като нормални хора, на 40 км. Нямаме никакви проблеми. Nokian A3, ако не се лъжа, първо започва нашето каране из дебрите на Варна. Да, с нови снежните дебри. Да се порадваме на снега, докато го има. Нека бъдем оптимисти. И ако хората го наричат ефект, ние да търсим на ефекта в днешния сняг. И че условията не са никакви розови. Ето сте ми борда. Минус 7 градуса и половина. Някакъв приличен разход от около 15 среден. Как се казва, за новите и старите коли и големите и малки мотори, който го е срах от мечки да не ходи в гората. Аз в момента си се движа абсолютно нормално. Да видим дали ще се отвори. Сега тук става интересно. Мога и аз да не мога да потегля. Знам ли? Ето виждате, колата върви. Видим как ще мине обръщането, лошото, че хората не знаят. Така небезизвестният коир на Виница. Много опасен. Виждате доста коли, малко трябва да разредим стъклата. Видим докъде ще стигнем. Вече аз не мога да кажа как ще се справим, тъй като... Ето една друга кола. Забавлява се човека. Ето. Движи се, като гледам, не е закъсало. Да. Ще видим, тук ще стане интересно. Трябва да пускаме един друг колега.
Nissan Patrol дърпа Suzuki Vitara. Айде да кажем, че отсрамиха японския бранд. Ето, абсолютно не по чистен път. Да видим как ще се прави колата. Едни от пътищата в траката. Да видим докъде и как ще стигнем. Опа! Да видим сега как ще се разменим с колегата. Може ли да минем? Може. Дали ние ще тръгнем? Това е въпросът, нали, който всички се питат. Добре, да видиш, тръгнахме. Вярно. Не тръгвам с пълна газ. Защото не искам да карам с повече, отколкото наистина може и трябва. Оп! Човек си викаме то лудия. Тръгнал тук да се прибира. И стигаме без никакъв проблем. Ела идем се качим горе. Видим какво се случва. Ще пробваме да тръгнем нагоре. С навървящи коли. Умерено подавам газ. Ето колата си върви по много нормален начин. Още един ентусиаст като нас